Взаимодействието между местната власт и гражданския сектор е процес, който допринася за все по-ефективното управление и повишаване доверието на общността към местната власт. В изпълнение на тази задача, Сдружение Алианс за регионално сътрудничество и развитие в партньорство с община Хасково със своя общ проект „Престиж“ разработиха механизми за насърчаване на гражданското участие при вземане на решения, за сътрудничество и повишаване на взаимодействието между общинската администрация и гражданските организации за подобряване на регулаторната среда. Участието на структурите на гражданското общество в разработването на местните политики и осъществяването на текущ мониторинг е от изключително значение за изпълнение на важните общностни проекти и тяхната устойчивост. Местното управление е най-близо до гражданите и предоставя основни услуги за тях. Чрез участието си в различни форми на взаимодействие, гражданските представители имат възможност активно да въздействат при определяне политиките на общността. Един такъв механизъм е гражданската инициатива. Чрез нея хората могат да направят предложения до местните власти за решаване на въпроси от локално значение. Добрата комуникация между гражданите и органите за местно самоуправление стимулира хората да бъдат съпричастни към проблемите на общината и активизира чувството им за отговорност. Затова в досегашната си устойчива практика община Хасково прилага редица преки форми на комуникация с обществеността, като приемни дни на кмета, заместник-кметовете и експертите, обществени обсъждания на публични проекти, стратегии, наредби, на бюджета на общината, на проекти, касаещи градоустройството. Община Хасково изпълнява проекти по така наречената програма „Граждански бюджети“, общоградски информационни срещи по Националната програма за енергийна ефективност, открити заседания на постоянните комисии към Общинския съвет, открити заседания на Общински съвет Хасково, участие на общински съветници като представители на общността в постоянните комисии в Община Хасково, като например по програма „Културни инициативи“, за финансово подпомагане на новородени, за финансиране на двойки с репродуктивни проблеми и други. Правата и редът за участие на гражданите в местното самоуправление са регламентирани в редица документи, закони и нормативни актове. Хартата за основните права на Европейския съюз, която е с задължителна правна сила в държавите от Европейския съюз. Конституцията на Република България, Закон за нормативните актове, Закон за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Прякото участие се осъществява чрез референдум, гражданска инициатива, европейска гражданска инициатива, общо събрание на населението. Закон за местното самоуправление и местна администрация, който урежда обществените отношения, регламентира органите на местното самоуправление с техните правомощия и компетенции, включително обществени обсъждания и консултации на местно ниво по широк кръг теми и въпроси, в зависимост от спецификата на съответната община и с оглед на приоритетите на местната общност. Закон за достъп до обществена информация, Закон за административно-териториално устройство. За всички актуални и стратегически документи Община Хасково предвижда пряко участие на гражданския сектор в обсъждането и изпълнението на основните политики и приоритети на общината. В сайта на Общински съвет Хасково се публикуват проекти на нормативни актове. Публикувани са докладните записки, дневният ред на заседанията, протоколите, взетите решения. Налична е отделна секция с обяви, уведомления, обявления, покани за публично обсъждане, както и други документи. Общинският съвет публикува в сайта си видео на проведените заседания. Сесиите на Общинския съвет и заседанията на постоянните комисии се излъчват онлайн в канала на Община Хасково. Всички заседания на постоянни комисии на Общински съвет Хасково и всички сесии на местния парламент са открити за граждани. Всичко това допринася за по-голяма публичност и прозрачност на работата на местния парламент. Община Хасково предоставя пълна информация за услугите, които извършва на гише и онлайн на сайта си. Там е осигурена възможност за пряка връзка с дирекциите и отделите в общината и в нейните предприятия, контакти на служителите, възможност за подаване на сигнали и други. Сайтът е разработен съгласно изискванията на Държавната агенция за електронно управление. Другите директни контакти с обществеността са предвидени в актуалните профили на местната власт в социалните медии.
Анализът показва, че в община Хасково има създадена нормативна уредба, която дава възможности за непосредствено включване на гражданите и техните организации в процесите на вземане на решения. Надграждането на този процес е създаденият по проект Престиж Обществен съвет към кмета на община Хасково. Наличието на устойчива мрежа за директна комуникация осигурява възможност за провеждане на открит диалог и стимулира активността на гражданския сектор при вземане на решения от обществен интерес. Общественият съвет е контактната точка за взаимодействие между гражданите и органите за местно самоуправление. Експертните комисии към него са прекият път за разрешаване на въпроси от местно значение в сферите на общинското имущество, общинските предприятия, общинските финанси, данъци и такси, общинската администрация, устройството и развитието на територията на общината и на населените места в нея, образованието, здравеопазването, културата, благоустрояването и комуналните дейности, социалните услуги, опазването на околната среда и рационалното използване на природните ресурси, поддържането и опазването на културни, исторически и архитектурни паметници, развитието на спорта, отдиха и туризма, защитата при бедствия. Опитът и практиката показват, че за повишаване капацитета и ефективността на местната власт от съществено значение е проактивното поведение на гражданите и техните сдружения, защото ефективното местно управление е двустранен процес и зависи от поведението на всички участници. Проект Престиж се изпълнява по договор за безвъзмездно финансиране от Европейския социален фонд чрез оперативна програма Добро управление по процедура повишаване на гражданското участие в процесите на изпълнение и мониторинг на политики и законодателство.